Ja, nächstes Bier. Czekaj. Ale koło mnie to czy jest rock? Nie znam, to skór mi zdezy prezawić. Miała. Представи да се налепиш по пръстите ти такива на обратно пипери да си удариш една сойка. Малко се по-наръгам. То че кията пак и бани ме няма с кой се приказваш. Да. Чекам дете кучето не се луди, бе. Утре изпита.